Аз бех Диди, ама съм байрамо по наяденост. Как се казваш? Диди. Диди? Да, Диди. Откъде си? Откъде си? От тук ли си? От този град. Как се казва този град? Значи ти си ми брат и той ми е брат, значи баща ми е плъх. Познай ги, брат, ви откъде сте? Брат. А то град как? Откъде сте? Знаеш то град как се казва? Един сме от тук. Черен мряк, брат, и вие ли от тук? Да, бе. Ще ме закарате ли до Йорка с таксито? Да, моля с таксица! Ще режеш 2 лева. Че не мога. Ей, то много скъпо е, аз мислех, че не с пари. Пушиш ли, бе? Не, гълтаме ги цели, не ги пушим. Да, И вие като мен, аз като вас, всички сме окъпани, аз нищо за вас не съм казал, извоя жабата и плъхче за пушене. На колко години си? А? На колко години си, вика? На 20 години, след малко ще му оженят. О, майко! Пушиш ли? Сериозно, ако искаш ти дам една цигара. Пушиш ли? А? Пушиш ли цигари? Аз ще ги откажа да поизстреля, знае малко. От кого да изстреля? От цигарите? Кобрата каза, че е сухосливова. Ти дам стотинки, искаш ли? Колко? Колко искаш, ай? Колко? 20 стотинки. 20 стотинки, там много малко.